Къде е чудовището? От Аманда Нол ще ви разкаже за едно безгранично приятелство между едно момче и неговото чудовище. Всеки от нас като малък е бил плашен с чудовища баба Меца или Турбалан, които се крият в тъмното под леглото. Ние се страхувахме, но Итан не е от тези деца. Той е безстрашен и дори си е приятел с тях, но неговият любимец сред чудовищата е Гейп. Къде е той сега? Къде се е запилял? Академия чудовището е смешна и страшна история за чудовищата, за детските игри и приключения, за приятелството и за съществата около нас, без които ни е много скучно, ако ги няма.